Сега трябва да наберем нашия колега Юри, той е на стадион Академик, където в момента там се играе ето този матч, кадри от който виждате, матч между Академик и Монтана, лидера в западната Б група. Юри ще ни каже как върви този матч. Ще веднага ви казвам, че първото полувреме е завършило при резултат 0-2. Юри, чуваме ли се? Да, Пламен, чуваме се. Добър вечер. Резултатът е 1-2. Двубой започна с натиска Монтана. Нормално те са лидери в класирането. И още в 9-та минута те успяха да открият резултата след гол на Мирослав Петров, след груба грешка на защитника Димитър Вутов, който тръгна да връща една топка към вратаря, но беше прекалено лека топката и Мирослав Петров изпревари вратаря и я бутна покрай него. Така откриха резултатът гостите от Монтана. Малко след това започнаха тук от трибуните, от малката гидка, която има Академик, въпреки че е малка, хвърлиха 2-3 бомбички и дойдоха полицаи и изведоха половината от гидката на Академик. Имаха алкохол в тях и може би бяха пияни, не знам, и ги изведоха от стадиона, нали? После продължи по-добрата игра на Монтана. Академик имаха много малко атаки. Имаше едно положение за Стойчо Младенов младши, но той изтърва срещу вратаря, не успя да отбележи. В 20 минути отново Академик имаше възможност да отбележи, но нападател беше преварен от защитник на Монтана. И стигаме до 23-та минута, когато Венци Иванов направи 0-2 след много добър пас на Мирослав Петров. Следващите атаки отново бяха, по-добрите положения отново бяха за Монтана. Два пъти на 100% положение от пропусна отново Мирослав Петров. И в края по времето с Академик малко се стегнаха. Имаха две положения, но не успяха да реализират и така първото по време завърши резултат 0-2. В началото на второто по време отново Монтана имаха инициативата, но изтърваха няколко положения и стигаме до 18 минута на второто полувреме или 63-та минута на двубой, когато Георги Будинов направи резултата 1-2 след центриране от фаул и удар с глава. И така все още двубоят върви при резултат 1-2 в полза на Монтана.